Здравейте хора, аз съм Мастер Чубеги и ще кажа, че ще имам лайвстрим утре, вижте кога, утре, 13 и така, ще има лайвстрим в 13, ще играем Minecraft, CS, CSGO, така. Може да играем Ninjas и така. Затова можем правя клип и така. И довиждане. Аз бях Мастърчо БГ и това беше за този клип. Кратък е, да знам, и